И какво става, хора? Аз съм Дарвиге Геймки днес. Ще играм в Royal... Какво беше Royal PvP? С пасив и Кинго, той още не говоря с нас. Ами, не може да не чувате пасива. Кой ти нещо глата ти е? Вижте колко зад имам, хора, направо съм богат. Цял моята къща. Аз съм хелпър тук, ето, къскате вижте. Само правя едно ревю. Ако правиш, бе? Вау, благодаря за все пак. Благодаря. Не, аз ги прибрах повечето. Не ме давай! Окей, ще ги задържа. Какво ще правим? Да, е тук варпвайте сега, ето варп. Clash Royal. Тук никога не съм идвал, кой ти е? Това пасива го прави. Той е админ и Кинго ето го, той е тук горе. Чай видя, той тук ли въобще е? Тук ще дава. Кажи хайната. Чаш, тук какво трябва да се прави точно? С какво стрелят? С какво? Какво стрелят? Да, ама какво има вътре? Стрели. Окей, следващия ларп е евент. Евент е ти изглежда както винаги. Ларп джъмпа, защо е ти? Ето е лавиш. И тук е сприта, обаче ходим някъде другаде, не знам защо и това е лиса. Ето тук е струшено. Другия. Фриранкс. Чакай, главно. Тук са файтър, вип, визард, вип. И това е визард само. И къде беше другия? Кит, ранкта беше другия. Не, беше един, тук другия беше. Опа, къде ходя? Къде беше другия, бе? Не, тук е. Да. Вие сте го махнали. Къде ще купуват кит? Такова. Окей, Warp Jail. Ето ги джейлите. Ето сега. В такова мога да се отворя за една секунда. Или две там. Окей. Другия е кандидатура. Кандидатури. И тук има една книга. Ще не мога да вземам книгата. Няма кандидатури ли вече? Има достатъчно хелпари. Ако някой са махне хелпарите. Не, аз споря не са. Кит Батъл. Да, тук къба join може даже... Да, ето. Пишете. Тук е. Окей. Пишете сега къба join. И ще ви изкара. Едно пипи, само дума за малко. Ама е малко бъгнато, вижте. Трябва да цъкаме. Да видим. Ако лаги, ако се сори хора. Охо. Чакай малко. Защото намеря малко лаги.
Не знам да вас дали ви лага, ама уми. Окей. Значи пишете Кабалив. Кабалив и тук ще спомня Warp PvP Event. Може да го пуснеш? И тук, ако кажат да отидете на Warp PvP Event, тук идвате и който спечели, какво получаваше той? Защо имам пари 0? После тая. И има бая такова ранкс, Warp Ranks. Да, тук ви го показах вече. Тук, къде же съм ви го показал? Тук показах ли го? Fly. И кое? Значи subscriber, comments, heal, feed, near, fly, top, invis. За да го вземете, абонирайте се за Substack. Rules. Тук, дали знаете какво означава Rules, тук има всички Вау, the fuck, защо го спамва тук? Вау. Окей, бъгнат, значи. Warp Shop. Тук са честа е вече 150, вау. Ти защо не можеш да купиш, арде? Да, Ender Pearl е 1000, беше 600, са 1000, не знам защо. Някой... О, благодаря. Ти откъде имаш пари тогава? Shop sale. Тук като си купите нещо и може да го платите, например 150 са честа и го подарите с 100. И да, сега Warp Sprint. What the fuck? Защо е пустото е? Бе, ще се опитам да го мина. Аз много пъти го... Аз винаги го минам хората и като има... Всеки ден има евент, всеки час или всеки втори час, за да знае. Читър! Флайер! Аз съм флайер. Нищо... Не съм читал, бе. И последното е Warp Survival. Да, тук пасив го правише. Сигурно се старам много. И да, хора, това от мене. Много ви харесва клипчето. Абонирайте се и чао!